Да не ти доди и факса от кореба, майка. Доди? А? Доди. Ей го. Това ли е факса? Да. Браво. Я-я да доди виднага в изповедалата на бай брадър. Подпис няма, чуе се от кой ли е? А, може да е от... О-я! О-е-е-я! Лага-бум-да! Да, да! Ви сте двама, я-я и ти! Ти си единствени негов последовател. Аз съм а-а. Той е я-я. Ти си зъза. Ти си зъза. Ви сте я-я и зъза. Бай, брадър! Мост лупен! Бинго! It's a jackpot! I got the damn суров картоф! Говори, бай, брадър! Кво правиш те? Тралалунгер слънчасъл! Еми, ема нам, брадъре! Ям потейто! Ще да мога да се въздържаш от простоти! Фетир ти бе, перкол! Ти на кое викаш простоти, брадър? Потейто, минс картоф, бе, джанам! Ей, я-я! Я! Нидей! Я! Тос картоф, че ще стане лошо! Макар че по-лошо май няма къде! Но проблема, мен! Аз съм курнас, ям кот доди, малко черупки от орехи, малко мукет и съм рахат. Лошото обаче, че се наложи да изпуша кларнета. Ма тя Златка ще ми направи кавал. Благо каза, че е можела. Уф, затвори си балалайката, бе! Ще ми тръгна уртикария! Я ми кажи, що си сам? А не си вързан? Точно ти, дет си, луд завързвани! Ем той ще и тя, аз може да изглеждам сам. Но аз никога не съм сам. Вечно свързан с лагабунга. А, чувал ли са шатапунга? Я-я, я възсветни! От кои хапчен са пибе, че измисли тая чунга-чанга? Така? Нищо измислено няма, ма мен. Значи бях в експедиция на Перперикон до Ямайка. Търсехме липсващия тестис на Хитлер. И както си вървя аз барабим-барабум, насреща ми един родопски тюлен мъти своите малки шишарки. Аз не смея да шукна, а той на чист български ми рече «Сон гуагуан гангонгон». Което си рече? Добре дошъл в лагабунга. Мали! На теб ти ти хлопа дъската, ам цялото ти ще ме. Кажи ся, я-я, ю-ю, а-а-а. Кой ще номинираш? Че вече някой ви спра. Водата ви спрях. Тука ви спрях. Само простотията ви не мога. Невъзможно ми е, мамен. Лагабунга ме е научила на непипаш, а също така не близаш и не близаж. А не тали научил на не каркаш? Не. Каркаш е задължителен. Да, да, да. Както и да късам нервите на останалите още по изгрев слънце. Хая, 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 хая. Че, що ма правиш на алта в кини, бе? Ало, пос? Не пипаш! Май го измътрила жена ти, чехал! Значи евала на сценаристите на тая игра, да, и мал съм преди религията, 2012-та, изневерих на моята първа цигулка с една сдухана флейта. Аз си викам, покри млякото, чи да ни го лочи котито. Ама тя курнас и ми вика, искаш ли да правим чуко мбанджи? Общата грама! Отде съм взем ти, бе! Шушу ми го! Не знам, брадере, всеки е от факинг някъде. Може би от факинг Малко Търново, може би е от факинг Екстрамадура, но най-вероятно да съм от планината. Щото помня, че като малък паднах от високо на глава. Кире, кире, костава ман! Диго пътя за нови хан! На покрива на автогара Карнобат, диджей Патмак вика What the fuck? Ако не... Ако не маджи, нема, не... Благодаря ти, живот мой, че ме нахрани с интелекта. Ще нахраня, аз хубаво ще нахраня. Я мар да си оправиш прическата, че и тя ти както доде. Хайде, лагабунга, хайде и ти на фризьор да махнем тези досадни връхчета. Поздрави на Вики, на Нуша. Fucking shit! Fucking big brother, motherfucker, shit! Крайно време е Бай Брадър да основе нова секта. Каква? Свидетелите от Нови Хан.
Добре, по-скоро обаче освидетелстваните от Нови Хан.